За втора поредна година ученици от 11-ти А клас на Национално училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова в Стара Загора представиха свой концерт. Тази година той бе кръстен «Музиката на Австрия и Германия говори» и се състоя в залата на Регионална библиотека Захари Княжески. Тази година избрахме това да бъде немската и австрийската музика и тъй като бяхме достатъчно впечатлени от нейната изказност, сама по себе си, решихме да поднесем концерта по този начин, тъй като не смятаме за редно ние да взимаме думата при тази толкова съдържателна музика, носеща толкова много послания. Разбира се, зад този наш проект стоят невероятно много хора. В концертната вечер прозвучаха творби на Шостакович, Хиндемит, Шуберт, Бетовен, Моцарт, Менделсон и Бах.